И така, сега продължаваме. Тук до мен се намира Божидар Божанов, който е по-известен като Божо. Може би първият път аз, когато чух за него, беше Божо от Stack Overflow. Той е все още, между другото, вчера го проверих, все още е на един от челните, на една от челните позиции в Stack Overflow. Освен това, Божо е основател на компанията Lock Sentinel, която се занимава с информационна сигурност. И освен това, той е първият министър на електронното управление на България. И сега давам думата на него, за да ни говори, за да сподели повече за себе си и за обществената инфраструктурна дигитална среда. Здравейте! Ще говоря за инфраструктура, но не хардуерна, а предимно софтуерна. Още малко думи за мен. Програмист съм, софтуерен инженер. Да, бях министър на електронното управление. Първия, защото създадохме министерство от нулата. Не от нулата съвсем. Народен представител за 3 дни в 47-то Народно събрание и все още 0 дни в 48-то. Така, използвам последните възможности да съм по тениска на публични места. Не от неуважение. Имам блог, Twitter и така. Една вметка само във връзка с предишната презентация. Това, което прави стажа, е чудесно. Аз така мисля, че съм помагал малко, макар. И всичко обаче в прозрачността в държавата, за която аз съм говорил от 2014 година на OpenFest, т.е. не се появявам сега на OpenFest за първи път, знаете, е една много дълга история, която за щастие кулминира в такива проекти. 2015-та, аз като част от общество БГ, бяхме съдили парламента, защото не даваше тези данни. И те в последствие при изграждането на новия сайт взеха предвид все пак решението на съда и ги дадаха в малко по-адекватен вид, който там вече стража може да вземе и да направи в истински човешки вид. И изобщо битката за прозрачност, за отвореност, за публични апита е една много, много дълга тема и е чудесно, че има такава общност, която да може да я води. Сега ще говоря за обществена инфраструктура. Тук моля либертарианците да се запушат ушите, Дончо. Каква е ролята на държавата в съвременния свят? Пътищата, любимата тема на либертарианците, как така ще има общество изобщо, ако няма кой да строи пътища. Пътищата са най-очевидният пример за инфраструктура, но има доста, доста други видове инфраструктура. Смисъл от държавата да ги прави, един голям субект, е да има икономии от мащаба. Някакси по-лесно се централизират усилията, по-лесно прокарваш магистрала от София до Варна. Очевидно не е толкова лесно, защото все още няма, но на теория по-лесно е прекарва един голям субект централизирано управляван, отколкото да трябва, например, всичките 10 области, през които минава магистралата, да се разберат, да направят консорциум и така нататък. Но пътища, мостове, язовири, далекопроводи, електроцентрали, улично осветление и всякакви други неща са част от физическата инфраструктура, която публичния сектор предоставя на обществото за ползване. Разбира се, защото си го плаща през данъци, тя не е безплатна, но това е инфраструктура, която позволява допълнително развитие. Ако направим по-бързи пътища, т.е. повече магистрали, преминаването на стоки по тях става по-лесно, по-бързо, дадени региони се облагородяват. Това е базовия принцип. В дигиталната среда имаме, пък и не само в дигиталната, регистрите са също някаква обществена инфраструктура. Регистрите на собствеността, имотния регистър е нещо, което съществува от преди да има компютри и електронни регистри, но централно място, където да се пази информация кой на какво е собственик, е много полезно. Защото вярваш на едно голямо нещо, което всички сте избрали демократично, да пази кой на кое е собственик. В дигиталната ера инфраструктурата придобива малко по-широк смисъл. Разбира се, оптичните кабели са част от физическата инфраструктура, която позволява работа в дигитална среда. Те в общия случай са частни. Но има случаи, в които са
обществена собственост, публична собственост. Една от, да нарека, битките в предишното правителство беше да направим така, че до всички общини в България, дори в слабо населени райони, да стигне оптична инфраструктура, която е собственост на държавата, а не на телекомите, които след това да решават при какви условия да я дадат на държавата. Но така или иначе тя е микс физическа инфраструктура, която все пак дава дигитална част. Публичните програмни интерфейси на информационните системи и регистри на държавата е нещо, за което ще говоря основно днес. Това си представям аз като разширяване на концепцията за обществена, за публична инфраструктура. Това са системите, които администрацията поддържа, те са централизирани, има някакъв смисъл за това. И идеята е обаче как те да станат всъщност наистина инфраструктура, а не да генерират бюрокрация. Тия системи имат смисъл да са централизирани и да, що трябва да са централизирани, що не вземе един блокчейн и всичко да стане децентрализирано, защото реда за вписване, т.е. този, който валидира, че вие наистина сте собственик на имота, че тази фирма наистина отговаря на законовите изисквания, че автомобилът ви не е краден и така нататък, е така или иначе централизиран орган, държавата. Тя може да го впише технически в инфраструктура, която е разпределена, но тя би била собственик на нодовете, които вкарват данни. Така че, дали ще говорим за блокчейн, който държавата така подкарва, и частни нодове, които са само read-only, е извън скопа на днешната презентация. Преди да мина на отворените API-та, обаче трябва да говорим и за киберсигурността на физическата инфраструктура, защото това отново е публична инфраструктура в дигиталната ера. Днеска имаше няколко DDoS атаки, няколко сайта паднаха, но за щастие всичко е, мисля, че оправено вече. Трябва да се погрижим доста повече за сигурността на критичната ни инфраструктура, на електроцентрали, на ЕСО, което е едно от много специално дружество, което не е толкова популярно, колкото АЕЦ, но централно диспетчерско управление особено е доста критично във връзка с електропреносната мрежа. ВИК. В щатите наскоро стана една много тривиална атака. Някой беше останал пуснат TeamViewer в местно ВИК. Хакери го хакнаха и промениха контролите за управление на системите, които пускат, спират вода, химически състав, хлор и така нататък, което е вече доста рисковано, особено в геополитическата ни реалност. Пътища. Ако стигнем до електронна сигнализация, кой откъде да минава, кои ленти, динамично управление на ленти, коя лента за къде е, ако някой хакне тази система, може в един момент да се окаже, че просто се правят катастрофи с отдалечено хакване. И то системата аналогично. Тя е една доста голяма инфраструктура от камери, рамки, която ако бъде хакната, най-малкото лошите ще придобият очи в цялата държава, кой откъде минава, кой какво прави. И затова сигурността и защитата на данните при всички публични регистри, всички информационни системи на държавата е толкова важна. И когато говорим за отворени API-та и начини, по които частния сектор, гражданите да могат да използват публични услуги, ама не като отидат на гише, а като направят един API call, дали през телефона си, дали през кърл, е така доста важно. Автентикация и авторизация. Кой до какви данни има право на достъп, как доказва, че има достъп до тези данни, по какъв начин се идентифицира, по какъв начин се идентифицират потребителите, които чрез даденото приложение достъпват някакви данни. Контрол на достъпа в случая на здравната система, която ще дам след малко, е супер важен, защото не е добре някой да има достъп до всичките ви здравни данни. Чудесно е да има електронен здравен запис, всичките ни здравни данни да са на едно място. Не е хубаво всеки да има достъп до тях. И там матрицата на достъпа, какви специалисти, до какви типове данни имат достъп, също е доста важно. Валидацията на данните. Кой валидира, какво влиза, отговарят ли те на законовите изисквания, не отговарят ли. И не на последно място, одитната следа. Т.е. кой какво е вкарал, кой какво е изкарал от тези централизирани регистри. Защото един пример от Естония, там разбира се има електронно управление, добре функциониращо от много години и имам, мисля, че случаи на хора, които имат условни присъди за това, че са
достъпвали нечи и други данни без основания за това. Разбира се, това е оставило следа, разбира се, имало е известие към лицата, чието данни са достъпени и съответно хората са били подведени под наказателна отговорност. Но много важно да има следа. Кой, какво, къде пипа, ако мога да използвам тази напоследък нашумява дума. Има и други начини да се ограничи достъпа, за да пък не се претовари тази инфраструктура, с такси, с rate limiting, throttling и някакви такива думички, които може би за последен път използвам тази седмица. И много важно да има как да управляваме промените. Защото когато закачим много-много частни софтуери, приложения, ERP-та и така нататък, няма да може просто някой бюрократ да стане един ден и да каже, ми отнеска тук махаме този параметър или добавяме нов параметър. Това управление на промените, на версиите ще трябва да става, както ние много добре знаем, нали, всяко едно API трябва да си има вършенинг и така нататък, но в администрацията това не непременно се знае. И сега ще започна с примерите, за да може тази абстракция, която до сега коментирах, да влезе в някаква конкретика. Първият пример е нещо, което вече го има. То работи, правено от информационно обслужване, но важен е принцип. Националната здравна информационна система. Това е един централизиран компонент или група компоненти, които предоставят API-та. Освен възможността крайния потребител да си види здравното досие, основното нещо на NZIS е API-тата. API-то е публично, има си адрес даже, качен е в документацията на HIS.bg и то се ползва от всички софтуери в здравната система. Софтуери за болници, за лични лекари, за лаборатории, за аптеки. Тия дни спешната помощ беше интегрирана с болниците. Всичко това нещо са API колове. Всяко едно издаване на рецепта, всяко едно отпускане на лекарства по тази рецепта е API кол към централизирания компонент, който пази данните и позволява на всички участници в сложната система на здравеопазването да ги използват. Хубавото на този модел е, че той всъщност оставя пазара свободен, пазара на софтуер. Той доколко е свободен по други причини, т.е. че има много концентрация на някои вендори и така нататък, е друг въпрос, но държавата не взима и не казва всички болници ще ползват нашия държавен софтуер. Защото това би било тъпо. Държавата предоставя API, който какъвто софтуер ползваш, си длъжен той да бъде интегриран, за да си част от системата, особено пък ако искаш някакви пари от здравната каса. Но софтуер е кой всеки сам си преценя какъв софтуер да ползва. Алтернатива има ли това нещо да имаме централизиран държавен компонент, който през API-та да предоставя тази информация, да предоставя възможност за електронни рецепти, направления, хоспитализации и така нататък? Има, разбира се, сложни разпределени протоколи, където все пак трябва някакво централно entity, което да управлява метаданните. Това може да бъде неправителствена организация, която да казва, окей, всичките данни в момента се намират в етия бази данни на 140 болници и вие, ако искате да си намерите здравното досие на един пациент, трябва да питате всичките 140 болници, настоящи, може би бивши, защото някои ще бъдат закрити, трябва да управляваме техните данни, къде отиват, или пък всяка болница да си репликира данните на всичките пациенти в цялата страна. Има доста повече предизвикателство, отколкото централизираните компоненти. Пак казвам, това нещо работи в момента, съществува, здравната ни система се електронизира с бързи стъпки и даже наскоро се пуснаха мобилно приложение, с което можем да си видим здравния запис. Още един пример, това е системата, който имаше шанс да работи както трябва, но за съжаление по други причини не работи както трябва. Тя е централизирана система за таксуване. Не само ние да си купим винетка, а да може тировете, камионите, които преминават по всички пътища, да имат съответните купени маршрутни карти. Там в частта карго е доста по-сложно. Нали, за нас е лесно. Винетка и ти дава за време, докато те са на изминато разстояние и там управлението, интеграцията е по-сложна. Да, в момента те са антипример, защото те имат API-та. Тол системата има API-та, с които обаче са интегрирани първоначално един доставчик, в момента мисля, че три. И е доста висока летвата за това да се интегрираш. Тая летва е малко случайна. То не че е толкова сложно да се интегрира с едни API-та, но
така, има ограничения. И затова дори телекоми, които имат капацитет, всъщност не се интегрират директно с тол системата, за да продават винетки през мобилните си приложения, а се интегрират с посредника, който се е интегрирал с апитата, за да продават винетки. Нямахме време да оправим този модел, но всъщност това дава възможност за доста гъвкави интеграции. Fleet Management. Когато имаме една компания с доста камиони, тя си има Fleet Management софтуер, който като бъде интегриран с тол системата, може абсолютно автоматично, почти автоматично, всъщност да придобива нужните маршрутни карти, кой къде отива, кога се връща, и плащанията да излизат също автоматизирано, за да не наема бизнеса отделни хора, които се грижат само с това да се управляват маршрутните карти или пък да разчитаме на шофьорите. И едно абсолютно възможно близко бъдеще е самоуправляваща се кола да си самокупи винетка, за да може да стигне до някъде. И също така да ни оптимизира винетките, които си купуваме във връзка с предишното ни поведение на пътя. Т.е. примерно ходим веднъж през лятото някъде и три пъти на почивка някъде другаде. И то да прецени, ако продължи да бъде по време винетката, кое е по-изгодно за нас и да ни предложи. Или пък автоматично да си реши да си купи винетката, или като види знак за винетка и го разпознае, провери дали имаме винетка и да ни купи, ако нямаме. Това е абсолютно възможно. Деца вика и в момента фирмите Теслите биха го поддържали. Ако бяха малко по-отворени да си добавим някой плагин там, да ни самокупува винетка. Пак тук ограничението в момента не е технологично, апита има, а е по-скоро организационно и нормативно. Данъчните системи. Нали, за да финансираме публична инфраструктура, трябва да събираме данъци. А пък там декларирането на данъци е нещо, което целият бизнес е аутсорснал на счетоводителите. И те се оправят някакси. То е една мъка, те си свикнали, то се променя постоянно, те пак свикват. И накрая се дават едни документи, понякога за подпис на управител и нещата се качват някъде. Сега идеята е, разбира се, данъчната система, информационните системи на данъчните, да имате ни апита, които просто софтуера за труд и работна заплата, счетоводния софтуер или пък ERP-то за по-напредналите компании, автоматично да репортва на каквито периоди прецени бизнеса. Да не трябва, защото вътре ги данните ги има. Нали, ако не крием данъци и не правим някакви счетоводни магарии, тия данни би трябвало да са автоматично, да има възможност да се репортнат. Друг пример, свързан с данъчните, е фискализацията. В момента как работи касовите бележки, т.е. как потвърждаваме покупките, съответно в магазини, в супермаркети, пък и не само, онлайн магазини също, за съжаление. Еми с касови апарати. Едни устройства, които са много-много сигурни, според производителите им, които изпращат за всяка нацъкана бележка информация до НАП. На период или в реално време, зависи от поколението. Разбира се, няма нужда да бъде такова устройство. В един момент, в момента признавам се, не знам как е, но до съвсем скоро, дори да имаш онлайн магазин, трябваше да имаш вързан касов апарат. И съответно, като имаш онлайн поръчка, един вариант е ръчно да си нацъкаш продажбата и да си изкараш бележката, за да замине това в НАП. Другия вариант е да си вържеш онлайн магазина с касови апарат и той също да издава. Но защо да ползваме касови апарат за прокси към системата на НАП, като може просто системата на НАП да позволява да има API call, регистрира и продажба. И в Министерство на финансите се работи по тази тема, но така недостатъчно мотивирано, да го кажем. Още един пример, електронно връчване на документи. Тук вече влизаме в по-бюрократичната част, но тя е водеща за обществения сектор, за съжаление. Министерство на електронното управление има система за сигурно електронно връчване. Това е система, през която можете гарантирано и от това връчване да следват срокове, които почват да текат. Има таймстамп, така че ясно кое е връчено, кога е връчено, на кого е връчен. Да връчвате на администрацията или администрацията да връчва на вас документи. Имахме един пример, при който дойде една организация и каза, ние искаме да ползваме системата, за да помогнем на наши клиенти
чуждестранни граждани да си уредят начина на работа с държавата, което включва обаче работа с 3, 4, 5 институции. Тук един документ, там един документ, там един документ. Държавата не е оптимизирала този процес, не е направила така наречения епизод от живота, т.е. серия от услуги, свързани с някакво събитие, което се случва в живота. И затова частна компания се появява и казва, ние го правим. В момента го правим на гишета. Взимаме целият импут онлайн от потребителя и пращаме хората да висят на опашките, за да подават документите напред-назад. Можем ли това нещо да го автоматизираме и да направим някакво API кола към системата за връчване с подходящите адресати и всъщност и ние да си автоматизираме процеса? И отговорът моя беше да. Не знам в крайна сметка дали това беше реализирано, тъй като администрацията имаше там някакви дискусии за това с коя система да се интегрира, с какъв тип потребител, да не ви занимавам с тия детайли, но принципът е това, че когато има нужда от координация между много институции, а държавата не си оптимизира процесите, защото тя не го прави, тя няма конкурент, който да я побутва да си оптимизира процесите, то частният сектор може да се появи, да оптимизира някой процес и да изпрати документи на 6 организации, да получи отговорите, защото този процес може да бъде изпращане до всички и чакане, но може да бъде изпращане до една, получаване на отговор, изпращане на отговора до следваща, което ако имаме електронно управление няма да се случва, но докато го нямаме, може да бъде оптимизиран този процес така, отстрани с интеграция с API колове. Една тема, която всички може би сме се сблъсквали за наше нещастие, е регистрацията на автомобили. Отново, централизиран регистър, има смисъл да е ясно кои автомобили са регистрирани, те минават ли определени изисквания, крадени ли са и така нататък. Тоест, идеята да има централен регистър е добра. Не е добре да ни карат да висим по опашките, да се чудим на кое гише да се наредим, след това да се чудим на кой канал да се наредим, да прескачаме оградата, за Софийския кат говоря, отиваш да платиш екотаксата и после няма откъде да минеш до гишетата и трябва да прескочиш оградата. Да, на екотаксата не взимат карти, съответно трябва да отскочиш от среща до небостъргачите, да си изтеглиш пари, за да платиш 650 лева и така нататък. Така че има там много за оптимизация и всъщност нещо, което дори би трябвало вече да го има като технологична рамка, остава нормативната, е всички тези действия, регистрация, дерегистрация, пререгистрация на нов собственик и така нататък, да могат да стават през API. Разбира се, това трябва да включва автоматично отразяване на плащания. Екотаксата, ако бъде платена, примерно да препратим банковата референция. Местните данъци и такси, автоматично да отива към съответната община. Или пък да премахнем местния данък и такса и той да отива при централния бюджет на база на броя регистрирани автомобили. Защото това може да е по-лесно, вместо да интегрираме 260 общини с това. Те вече са частично интегрирани, но като общ подход, може би по-лесно ще бъде такова преразпределение. Много важното е автоматизиране на дейността на всякакви заинтересовани организации. Вносители, автокъщи, лизингодатели, търговски дружества с много автомобили. Те да могат да си проверяват, да си подават нови автомобили за регистрация, да си дерегистрират стари автомобили, да си проверяват глобите на автомобилите, когато си собственик на 100 автомобила. Е добре да имаш централизирана справка в реално време. Той го убиха в Видин, той го убиха в Плевен и възможност дори да го вържеш пък с HR системата или с нещо друго и да налагаш вътрешни санкции за това, че си получил глоба. И всички тия неща, които така звучат футуристично, всъщност ако се пуснат буквално 4 API endpoint-а, могат да станат. И ще станат. Мисля, бизнесът ще си оптимизира процесите, вместо да чака и да ходи управителя да се разписва на връчени актове. Защото ако една фирма на фирмена кола получите фиш, то управителя е този, на който се връчва. А в момента връчването е на хартия. Трябва управителя да му бъде връчено, да отиде в кат. Има опции по почтата, но това понякога не се случва пък по съвсем други причини. Та електронизирайки тия процеси, всъщност и на вносителите и автокъщите. Те ще могат да предоставят цялата услуга по регистрация на автомобила, без изобщо да занимават клиента. Клиента най-много да трябва да отиде да го видят, а може и това да не се налага.
Споменах вече интеграция с Fleet Management системи и пак казвам, технически това най-вероятно е почти готово. Нали, МВР има регистър на автомобилите, има регистър на административните нарушения и съответните наказания. Трябва да се пуснат публично API-коловете, да се определи кой има достъп до тях, при какви условия, как се автентикираш. Добре е да има електронна идентификация за тия неща, за крайните клиенти, за да могат да си виждат пък те нещата. Но общо взето, публичната инфраструктура в случая е самия регистър. Той обаче позволява, тъй като е замесен в много други процеси, като го отворим, всички заинтересовани страни ще трябва да могат да го ползват доста ефективно. Примери мога да давам още доста. Има сумати регистри по сумати теми, които трябва да отворят своите API-та, трябва да ги дадат на гражданите, на бизнеса, на неправителствените организации, така че някаква част от обществения живот да бъде подобрена. Да бъде дадена възможност, включително за нови бизнес модели, които да някои процеси, които са прекалено нишови, за да може държавата да ги осмисли и да си ги оптимизира, някой отвън да ги оптимизира. Да каже, ето аз правя една система, която е един процес с 17 стъпки, аз всъщност ви го предоставям като single entry point и това е добавена стойност, бизнеса прави пари от това. Но как да стане? Ами трудно. Технически звучи много лесно и то е. Както казах, много от тия системи вече имат API-та. Дали тия API-та са перфектни, дали са добре осмислени от гледна точка на сигурност, на авторизация и така нататък, най-вероятно не са, трябва преглед, но това е по-лесната част. Да, как да ги скалираме и това е лесната част. Но и на тази конференция сигурно ще има достатъчно лекции за това как се скалират отворени технологии, затворени технологии. Това не е трудната част. Трудното е, че трябва някъде да го пише, че така трябва да стане. Това е първата стъпка. И така наречените нормативни изменения. Трябва в закон, защото в наредба не е достатъчно. Нали, има една наредба, която аз съм писал и тя горе-долу казва тия неща. Трябва да има API-та, трябва да има определение на версиите, трябва да има отворена документация и така нататък. Това не се спазва, защото е в наредба, не е в закон. А пък те работят по друг закон. И тази наредба, тя за тях не важи. Имайки министерство, все пак тя важи наредбата. Няма такъв случай, в който наредба, която се казва, че важи за всички административни органи, да не важи за тях, но те не си представят, че важи и никой не може да ги накара да важи за тях. Докато няма, например, министерство, което все пак да може да го налага, но е добре в закон да бъдат уредени тия неща. Например, в други ден, като започне парламента, внасяме едно изменение в закон за движение по пътищата, където да се уреди достъпа до административните наказания. Тоест да може да си следим през API-та, глоби, фишове и такива неща. Та нормативните изменения във всеки един от тия сектори са необходими. Проблема е, че законодателят рядко разбира технологичните аспекти, които следват от това, което говоря сега. За щастие в европейското законодателство се е появил термина програмни интерфейси, така че вече свободно можем да го изплескаме наляво и надясно. Така че програмните интерфейси ще залягат все повече и повече в нормативната ни уредба, включително и с мое участие, надявам се. И номерът, че трябва да се обяснява на всички други народни представители, що е то програмен интерфейс. Защото тук, като кажа API, няма нужда от обяснение. Като кажа API в парламента, всички се представят пътната агенция и нищо друго. И затова трябва така, доста обяснение, доста обществена подкрепа, доста реални примери, като тези и още, които да убедят така, широкото народно представителство, че тия неща не са някакви малки дребни добавки тук и там, които никой не го интересуват, а са всъщност основата на бъдещия ни дигитален свят, на бъдещата ни дигитална държава. Айде, защото света не е само държавата, разбира се, тук Дончо ще бъде съвсем прав, но тя управлява доста процеси от ежедневието ни и затова трябва, не казвам хубаво е, може, ще е много така приятно, трябва да ги дигитализира.
Трябва да дефинираме правилата за достъп до тези данни и да надградим информационните системи. Нормативната уредба ще се появи, че прокараме, ще мине, ще излезе в Държавен вестник и оттам нататък, ако няма натиск, както от обществото, от бизнеса, от политическите партии, това да бъде реализирано, то ще остане в Държавен вестник. Има много такива хубави закони. Има един закон с звучното име Зоракст, закон за ограничаване на административното регулиране и административния контрол на стопанската дейност, който казва най-хубавите десни неща на този свят и той на практика не се изпълнява и не се спазва. Имаше един лав, ще превземем редакцията на Държавен вестник, ще напечатаме най-хубавите закони и сме оправили държавата. Ми, за съжаление, не работи така, иначе до сега бяхме превзели редакцията на Държавен вестник. Тъй като излязат нещата в Държавен вестник, ще трябва да бъдат надградени тия системи. Ще трябва да бъдат дефинирани ясните правила за достъп до данните. Тук вече влизаме в експертизата, която ние и вие имаме, но трябва държавата да се уреди как тя да може да използва. Защото, особено примерно за здравната система, там ще стигаме до някои много интересни казуси, които дори нямат очевидно лесно решение. И това надграждане ще продължи в следващите години. То няма да може да стане изведнъж. Но като задължително условие за всяка нова система, за всяка система, която се надгражда, т.е. имаме някаква стара система, която вече за 15-ти път някой я кърпи, ми на 16-тия път ще трябва да пусне едни отворени API-та. Защото то не е трудно. Нали? Дори да е толкова ужасен фреймворк, който се ползва, че да не поддържа API-та, ми мога да му закачим нещо друго за базата данни, включително. Нали? Не е добре, но ще работи. И като направим тия неща, като публикуваме документацията отворено, като дадем среда за тестване, защото нали, никой не очаква, че този, който ще се интегрира с това API, ще го прави в продъкшн. Така да, може някой да очаква, но не би трябвало. Защото да тестваш с продъкшн с държавните данни е по-гадно, отколкото да тестваш на продъкшн с малка системка. Така че поддържане на тестови среди с всички тия неща, с достатъчно адекватни данни, така че да се хванат edge кейсове, това изисква доста IT-експертиза вътре в държавата, която да може да управлява тия процеси, която да може да изпълни тая нормативна уредба, за да не стои просто като една хубава декларация в Държавен вестник. И нали, в една скоба тук, аз затова съм се хванал с целият то ужас, защото някой трябва да го свърши това нещо, да започне неговото свършване. Аз естествено, че не мога да го свърша всичко, макар че опитвам. Но това е важен процес, според мен, който освен тия ползи, които са очевидните, че ще намали бюрокрацията, ще направи по-лесен живот и така нататък, ще намали корупцията, ще осветли доста процеси, ще направи по-проследимо това как нашите пари се харчат. Примера с Себра от преди малко. Себра е системата, в която са всички държавни плащания. Нейното отваряне всъщност беше доста висш пилотаж по борба с бюрокрацията. И в крайна сметка администрацията не харесва това, че ние сме отворили всичките плащания. Поне така го усещам. Но се случи. И за много от тия неща ще има някаква съпротива. Тя ще отчасти обоснована, отчасти необоснована, но трябва да бъде прескочена и това прескачане става с достатъчно разбиране в обществото и обществен натиск, колкото и абстрактно да звучи това. Защото нали, митичното ни електронно бъдеще не е някакъв футуризъм. Това самоуправляваща кола да си самокупи винетка не е някаква грандиозна нова технология, която трябва да открием. Самоуправляващата се част, да, но тя така иначе вече доста се работи по нея, а просто прилагане на няколко принципа, които ние в IT сектора прилагаме от години, от десетилетия дори, просто да ги приложим в публичния сектор и да ги приложим правилно. Звучи по-просто, отколкото на практика е, но се надявам да може да се случи. С това искам да ви благодаря. Да заемете тези микрофони тук, които са пострадат на залата. Това всичко... Темата, не работа. Тръгна. Това всичко звучи чудесно така на презентация и в Фейса, и в LinkedIn-а. Кой ще го направи това всичкото, защото и сега в информационно обслужване цари
тежко безвремие, а пък все някой трябва да го направи. Те, които могат, отдавна или са си били къмшика навънка и работят в някакви тежки фирми за сериозни суми на месец. Така че на приказка всичко върви добре. А към момента, дори след вашето управление, още сайтовете на Министерството, трябва да се напише www отпред, за да се покажат, иначе не работят. Пък това беше в реалната действителност още преди 20 години. И те са с 20 години явно назад. Така че как го виждате това някой да го направи, защото явно сам няма можете. Трябва от някъде да намерим хора. Къде са тези хора? Така, първо, единственият работещ пример от тези примери, които дадох, е направен от информационно обслужване. Здравната система. Така че с всички критики, които може да има към информационно обслужване и ги има, това е един добър пример. Разбира се, информационно обслужване не трябва и не може да покрие целия обществен сектор. Просто такава огромна компания, деца вика, не трябва да съществува. Информационно обслужване в един друг законопроект, който ще внесем в сряда, уреждаме къде точно и какво може да прави. Детайлите няма да влизам сега. Идеята обаче е частния сектор, който има този капацитет, получава тия заплати, знае как се правят тия неща, да дойде и да помогне на държавата, не без пари, естествено, но държавата е изхвърлила толкова много пари за глупости, че ако структурираме и нашето предложение рамкови споразумения за редица услуги. Нали, да не влизам в хипотезата на закон за обществените поръчки, но всяко министерство да си бъде обслужено от първостепенния разпоредител до четвъртостепенния разпоредител от един или един консорциум, частни компании с достатъчно експертиза, така че да могат тези неща да ги преведат на практика. И нали, хората, имаме IT бизнес. И IT бизнеса работи за чужбина и това е чудесно. Част от него би имал интерес, според мен, да работи тук, знаеки все пак всичките минуси на работа с държавата. Защото е много лесно наистина да кажем, ето къде ни апите трябва да направим, но да работиш с администрацията, с хипотезата на закон за обществени поръчки и отсрещаното неразбиране, е тегаво. Доста по-тегаво, отколкото да фанеш и на американски клиент и да му направиш каквото ти е поискал. Не, че и това е лесно, упростявам. Така че, да, нали, аз не съм казал, че ще седне информационно обслужване или пет доброволци ще накодят всичките апита, но затова се опитваме да създадем процес, в който да може достатъчно капацитет от частния сектор да бъде впрегнат в реализацията на тия неща. Е, не, 2025. Други въпроси? Искам да те питам, има ли хора, които са на фултайм работа, които го вършат или поне някаква част от това нещо в парламента, за което разказа и всичките институции? Защо има ли IT-та, които освен да го сапортват това нещо и го развиват или пишат някаква част от тия проекти? Ами, има в информационно обслужване, което е държавното предприятие, публичното предприятие, където има IT-та, на другите места не може да им се плати адекватна пазарна заплата. С малки изключения, нали, сега направихме едно изменение в наредбата за класификатора на длъжностите в администрацията, така де, наредбата за прилагането и в класификатора, с което дигнахме на част от IT дейностите с малко заплатите, вместо над 60% от стандартното за администрацията да стане над 80%, което пак не настига достатъчно частния сектор. Така че затова форма на аутсорсинг и на инсорсинг към информационно е начинът, по който да може IT капацитет да се впрегне в тия задачи. Как според вас трябва да стане аутентикацията на частни лица и компании за тези апита? Как да си взимат токените? Ами, зависи от случая. Ако достъпваме данни за някой друг, примерно в здравната система, там се ползват квалифициран електронен подпис на лекаря, за да е ясно кой стои за това и той достъпва данните. Ако става въпрос за системите за административно-наказателна дейност на КАТ, т.е. да си видиш всички фишове на фирмата. Ами толкова не може да си го вземеш, като се аутентикейтнеш с
твоето EID в близко бъдеще, надявам се, в момента с КЕП. Ами, тук мога да вляза в кратко обяснение за КЕПа и за EID-то. В момента КЕПа наистина, флашката, е основния начин. Тя не е флашка, разбира се, тя е смарт-карта, четец на смарт-карта в флашо изглеждащо нещо. Но идеята е, и в момента се работи по това нещо, мобилно приложение, с което да може граждани и бизнес, т.е. граждани в ролята им на законни представители на бизнес, да се автентикират към системи, да получат съответния токен и оттам нататък да могат да представляват съответната организация. В API кола да се закачи този bearer токен и той да отиде и да провери, ето той току-що е потвърдил, че той има тия и тия права, дайте му тия данни. Чувам ли се тук? Да. Здравей, първо, много благодаря за цялата работа, която беше свършена и от Общество БГ и сега като министър на електронното управление при остварянето на СЕБРА. Аз имам два въпроса, касащи държавата. Първият ми въпрос е как е най-добре да се поддържат и да се изграждат тази инфраструктура, за която говорим? Дали е по-добре това да се прави от външни фирми чрез обществени поръчки? Дали е по-добре да се върши от държавни предприятия, както информационно обслужване? Или е по-добре, примерно, да се наемат в самата администрация хора, които да ги поддържат дългосрочно? И съответно, нали, кое има най-много или най-малко рискове? Вторият ми въпрос е по-така философски. Ако предположим, че с течение на времето технологиите ще стават все по-важна част от обществото и че въобще управлението на цялото общество няма да бъде възможно без технологии, това означава ли, че хората, които са на управленчески длъжности, задължително ще трябва да имат технически квалификации? И в смисъл, това ли е бъдещето на човечеството? Хора, които разбират тези неща, да ни управляват? По първия въпрос, all of the above, както се казва. В администрацията трудно може да наемем такива хора, защото се прилага закона за администрацията, закона за държавния служител и няма как да дадеш 12 000 лева заплата на архитект. Просто няма как. Той да взима два пъти повече от премиера и два пъти повече от народен представител. Нали, оня ден в ДФБГ някой беше пуснал обява как търсят CTO за 5000 лева примерно заплата. И някой каза, ви сега търсите тук CTO за заплата като за mid-level. И аз казах, по-лошо като за заплата за народен представител. Това разминаване прави необходимо да имаш публично предприятие като информационно обслужване и добре организирана аутсорсинг схема за възлагане, като това, което може да прави администрацията, пък и информационно обслужване, е да контролира тия неща, защото просто да възложиш на този едно, на този друго, те в момента има един шаблон, по който се възлагат всички обществени поръчки за нови системи. И той звучи много добре, но не се спазва. Защото при приемането никой не проверява има ли над 80% покритие с автоматизирани тестове. Защото администрацията, която го приема, не знае какво значи unit test coverage. И трябва да организираме и това как се контролира приемането. Това отново е обект на проекта на закон, който ще внесем в сряда. А пък за философския въпрос, кратко отговор е не знам. Защото звучи правилно да имаш поне някакви базови технологични разбирания. Това би трябвало, поне след 5 години, хората, които взимат важни решения, не да са писали API, не да знаят как се слагат версии на API, да спорят дали да бъде в header или в get параметър, но поне да знаят концепцията на програмен интерфейс. Така че не да са технически, но да им общите понятия да са ги интернализирали. Благодаря. Ако може само по един кратък въпрос от вас. Здравейте, кратък въпрос, всъщност два. Първият въпрос беше, ще бъдат ли предвидени средства, примерно когато става въпрос за делегирани бюджети или бюджети, които са на общинските дружества, да могат да отделят средства и да заплащат на външни фирми, които да им решават проблемите, защото на практика служителите в тези администрации са с много ниско заплащане и те имат ниско ниво на владеене на материята. Това е първият ми въпрос. И вторият ми въпрос беше свързан с финансовата политика. Става въпрос за фискалните устройства, дали са надежни или не. Като представител на фирма, която поддържа такива устройства,
Устройства са надежни, но проблема, който виждаме, е примерно при картови разплащания, т.е. това са не физически разплащания и според мен те трябва да бъдат отделени от графа поддръжка на фискално устройство в търговски обекти, маркирани допълнително на средства. И втория вариант е за електронните магазини. Там е възможно, разбира се, без фискални отчитания, дори е възможно, дори да не са свързани с централизирана система, на практика тези плащания минават картово и те има информация от всички банкови сметки, какви са движенията на финансови потоци. Тоест така може да отпадат полека касовите апарати. А реално те биха могли да отпаднат в перспектива 20 години към настоящата наредба. Нали, тя така е написана. Благодаря ви. Да, за второто, на кратки отговор е да, трябва да има планирано отпадане, най-малко, защото хората вече са инвестирали в това нещо и да им кажем, ами ай сега от утре ги махаме. Не, просто един смесен режим, който както му е най-удобно. Относно общините, признавам, че в този законопроект не сме засегнали и общините, защото това би го направило експоненциално по-сложен. Трябва, разбира се, общините да имат съответните приходи. Това, което се предвижда в един друг закон, който готвихме докато бях министър, е, че общините ще бъдат компенсирани с допълнителни средства от бюджета за това, че прилагат електронно управление, защото те реално губят пари от електронното управление. Те вместо да съберат таксичките на гише, просто гражданите не ползват услуги. И затова на общините ще бъдат дадени допълнителни средства от централния бюджет, за да бъдат компенсирани за пропуснатите ползи. Това дали ще е достатъчно за адекватно IT обслужване, няма да бъде, но това е последващ разговор. Дончо, кратък ли ще си? Както винаги. Надявам се да съм кратък. Първо, Боже, страхотна презентация. Благодаря ти, че всеки път, като си помислиш за свобода и за отвореност, до някъде и аз излизам в главата. Това за мен ме ласкае, но въпросът... Защото видях на третия ред, иначе. Да. Въпросът е всъщност следния. Връщам се към примера, който даде за КАТ. Огромна, тежка, бюрократична, ужасна система наистина за регистрация на автомобил. Що си мислим в посока, дай да го автоматизираме това с държавен ресурс, а не в посока, дай да авторизираме три фирми, които да правят това нещо, на частни начала и те вече оттам нататък конкурирайки се, съм сигурен, че по-евтино, по-бързо и по-ефективно ще изградят всичко. Ако ми кажеш кои са трите фирми, ще се разберем. Момент, аз, между другото, едната съм почти сигурен, че не трябва да е информационно обслужване, но като има търг... Те не искат. Като има търг... Ами виж, това е малко квази свободен пазар, защото ние ще кажем, сега няма да го прави държавата, а ще го аутсорснем на три избрани фирми с много добър търг с обществена поръчка и това не е свободен пазар. При такива хипотези понякога е по-добре държавата да си го прави, просто да си аутсорсне изпълнението, но контрола да си е при нея. Има примери и за добре работещи такива неща, и за неработещи. И то в момента е аутсорсната част от това нещо. ГТП-тата са си такъв пример. Аз съм правил предложение, включително и в КАТ, дори първоначалната регистрация да минава през ГТП. Пункт за преглед. И просто там да чака табелката. Само, че като влезеш в окопите и видиш детайлите, какво се случва, какви проблеми има и така нататък, ми корупцията там съществува. И съответно, там отчасти е страх, не е обоснован, отчасти има реални примери, в които като го отвориш прекалено и започва да текат корупционните схеми, само, че по други канали, където по-малко можеш да ги контролираш. Защото ако имаш министър на вътрешните работи, който иска да контролира корупционните канали и да ги изкорени, не да ги контролира. Има как. Когато това е пръснато в една мрежа от частни субекти, доста по-трудно. Благодарим ти, Божо. Нека всички да му благодарим.